Познай храната с затворени очи. Картофи, бе. Давай. Картофи просто. Добре, мога само картофи да. Давай. Аха! Поканки, бе! Да, Пишките позна. поканки! Добре, супер съм. Искам да ми се довериш напълно, аз ще ти го подам в устата. На тебе! Добре си устата. Дай! Голяма хапка. Добре, браво. Има хлебче. Да, сигурно, че има хляб. Даже доста хляб. Според Май теб, не е един, защото по-дебело тестото. отвори устата. Добре. Това е бургер. Да го пипна. Какъв е? Много лесно да кажеш бургер. Ама какъв бургер? Има краставица. Добре, окей. Месото какво е? Пишко. Сигурна ли си? Пишки бургер. Добре. Да, познавам.